Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция История, предаването, в което всяка неделя, точно 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес. И, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще говорим за историята на един апокалипсис, който се случва пред очите ни, и той е много по-опасен от така модерния вече коронавирус. Това е изчезването на пчелите по света и у нас. На тази тема обърнахме внимание преди повече от месец и тя предизвика неочаквано голям интерес, поне за мене. Днес, за да ни разкаже за това от кога и защо изчезват пчелите у нас, ще бъде един истински експерт, пчелар, човек с изключителни познания и опит, Сребрин Илиев. Не пропускайте интервюто с него. Нещата, които той каза, са много интересни и бих казал много плашещи. И внимание, днес в месеца, в който почитаме апостола на свободата Васил Левски, мой гост ще бъде човекът, който буквално преобръща някои от представите ни за българската история и в кръга на шегата довежда до състояние на стрес някои наши историци. Това е писателят и журналист Иван Тренев. Днес той ще ни представи някои свои хипотези и факти за това какво не знаем за този, когото най-много тачим, а именно Васил Левски. Ще видите една много рядко показана до момента снимка на Апостола на свободата от османските архиви, с неговото точно описание за турските служби. Още наистина гледайте това интервю. То ще събуди много въпроси у вас за това, защо знаем толкова малко за този, който заслужава да знаем най-много за него. Всичко това и още много факти в преданието Операция История. Преданието за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, сега ни предстои един безкрайно интересен разговор. Точно преди месец ми гостува писателката Мария Павлова и нейния издател сестра и Пепа Павлова. Те представиха един художествен роман за изчезването на пчелите. Това гостуване, за моя изненада, предизвика невероятно голям отзвук. Получих толкова съобщения, мейли, писма, SMS-и, че разбрах, че историята на този проблем наистина тревожи немалка част от българите. Как да се каже, разбрах, че нещо наистина се случва. И то е много тревожно и за него не се говори достатъчно. Само пак да добавя, че всъщност изчезнат ли пчелите, много вероятно ще изчезне човешкия вид като такъв. Така е смятал не кой да е, а самия Айнщайн. Без пчелички той ни е давал 4 годинки живот. Затова реших да поканя един истински експерт по темата. Той също ми прати едно писмо с невероятни факти за историята на меда, изчезването на пчелите и място на България и нашите земи в целия този казус. И сега при мен е този експерт, пчеларя, зам-председател на Браншовия съюз на пчеларите в България, Сребрин Илиев. Здравейте. Добре дошъл, господин Илиев. Добре заваляли. Да фана бика за рогата. Добре. Наистина ли изчезват пчелите или това е някакъв екологичен мит, с който плашиме хората? В никакъв случай не е мит, дори да ползваме историческа терминология, за съжаление е факт. А историята истинската се базира на фактите. И поне това, което не само българите, цялата световна общественост и хората чувстват най-вече с кожата си, че наистина става нещо и какви са причините за това. За съжаление, хората разбират и чувстват пчелите като някоя еманация на цялата екосистема, на всички насекоми, на всички опрашители. И тук спора не е, че ще изчезнат ли пчелите, ще изчезне ли човешкия вид, изчезнат ли пчелите, ще свърши изобщо човешката история. От кога ние хората почнахме да разбираме, че този проблем съществува? Буквално проблемите в областта на изчезването на насекомите и в частност
медоносната пчела, но ние казваме, че не сме все пак такава предаване да влезем на чисто технологична пчеларска тематика. И аз така разбирам, еманация пчелите са еманация на опрашителите, на насекомите. Още от Втората световна война има достатъчно факти, че започват да изчезват пчелите. Още от Втората световна война. Този синдром най-вече официално вече е открит 2006 година, така наречен синдром на разбитата пчелна колония или познат България като синдром на празния кошен е установен месец ноември 2006 година, който в момента най-опасното и за сега няма научни факти и доказателства на какво се дължи. Дължи се на изключително много факти и това показва, че всичко, което се случва в света и в общественото развитие има отношение към пчелите и към насекомите. А в България каква е ситуацията? България, ние качели сме малко богопомазани в момента, или има и друга аналогия, че изобщо пък не го виждаме проблема. Тъй като ние имаме достатъчно други проблеми в изчезването на насекомите и опрашителите, и в частност медоносната пчела, че това малко не излиза извън полезрението, т.е. частния малък проблем не пречи да видим по-големия, човешкия. Но ако искате да ви питам, аз от 25 години съм видял светулка по нивите. Вие виждали ли сте? Аз съм виждал, защото съм на 50 почти. Ама от 25 виждали ли сте? Аз от 25 не съм ходил и по нивите. Добре. Не. Къде е шеговито, къде не? Преди години мислихме Национална браншови пчеларски съюз по едно друго изследване по програма Хоризонт 2020, което е научна програма на Европа. Се опитахме дори да дадем награда да намерим див рой пчели в природата. Няма ли вече? Няма. Значи всичките ние мислим, че тези кошели, които виждаме по населените места и по полетата с интензивни култури, са пчелите, които касаят човечеството. Ние говорим изобщо за всички. Те са над огромен брой, но това, над което... Над 1000 вида са договори. Не, в Европа са официално документирани 1495 вида. Говорим пчели. За пчели, но ние трябва да вкарваме тук земните пчели. Примерно малко хора знаят, примерно домата се опрашва от земната пчела, не от медоносната пчела, който има уникалното, така наречене, бомбус. Тоест, ние имаме доста видове други опрашители и световният проблем, че изчезват всички опрашители, в това число и пчелата. По последни данни излизат всеки ден данни. Пресата в света, научна и всякаква, гърми от данни за изчезването на насекомите опрашители. Наскоро излезаха данни от един институт в Германия от 30 години. Те документирали, че 780 вида насекоми са изчезнали, които около 400 вида пчели. Защо е толкова важно опрашването? Всъщност, какво е място на пчелите в тази биологична верига? Кое ще изчезне? Без участието на опрашителите, в частност. Да. Тук вече трябва да сгодим, че медоносната пчела е един от видовите опрашители, но тя събира и така необходимото за човечеството нектар. Тоест, да. Това, което е много ценното, и пчелните продукти. Говорим само за медоносната пчела. Но както изчезва популацията на дивите, така наречените свободни пчели и свободни опрашители, изчезва и медоносната пчела, намалява се нейния брой. Колапса на, освен на синдрома на празния кошен, имаме и в щатите се регистрирани още те проблеми почват да се изследват много от науката след 2000 година, примерно синдрома на така наречения разкъсано крило, да го наречем по-простичко, не искам да ползвам официална терминология, а така наречения масов бич, дошъл от Америка в Европа, акар, който влияе върху медоносната пчела, който разкъсва гърба, влиза, вкарват се болести. И разбира се, каквото и да правим, 99% се свързва до интензивната дейност на човека. Да. Тоест, продукти от някаква дейност на човека. Колко от всъщност от биомаста, да го наречем, се произвежда от пчелите по света? О, да ви кажа ли, тук само преди година-две излезе доклад на Greenpeace, който оцени работата на пчелите над половин трилион долара. Тоест, няма спор по въпроса, иначе това, което ние говорихме за ако има пчели, ще има човечество, безспорно едно. Ако няма пчели или опрашители, човечеството ще яде само царвица, зърно и ориз. Това са култури, които не се нуждаят от опрашване. Но оставете интензивното земеделие. Няма да имаме и разнообразие, няма да виждате тази хубава, жива, зелена картина, която виждате като пътувате с влака от София до Пловдив, пример. Да. Или пълто пътувате, айде за самолет да не говоря. Тоест, тази пасторалност, тази красота в живота няма кой да ве даде. Тоест, поне по доказани данни, над 1000 растителни вида са нуждаят от кръстосено опрашване. Уникална е функцията, която извършват опрашител, в частност медоносната пчела.
уникална. Да. А те са уникални същества. Да, аз дали има, като имаше да ни правя реклама едно друго предаване преди години, което занимаваше с такива загадки. Да. Но общо взето има и, както и за коронавирус, има такива и конспиративни теории. Почти вече има и доказателства някакви, че пчелата, тази форма е в някаква степен висша раса и висше същество, дошло на Земята. Само до миналата година Кралското дружество в Лондон обяви пчелата като най-висшето същество на Земята. Тоест това не е смукано от пръстите си. Организацията на труда. Разбира се. Няма аналог в момента, как се казва, няма аналог, който винаги нещо се изследва, все повече и повече добавя пчелата като организации. Затова се казва колония и тем подобни. Просто уникално нещо. Аз четох, че една от причините може би е изместването на магнитните пояси, тъй като пчелите се ориентирали по магнитните полета. Вижте, господин Петров, всяка една съзнателна дейност на човека вече доказва, значи 4-5 университета в Щатите, Европа малко е закъсняла на това, което вие говорите. Миналата година изстреляха нас един спътник, който занимаваше с геофизическите явления в света, и те доказаха, че топенето на Антарктида и намаляването на ледения слой измества с 5 до 10 см магнитните силови линии, които веднага, тъй като те считат, това е говоренето на пчелите, те излъчват много ниско, високочастотно, нисковълново трептение, и това веднага се отразява на тяхната ориентация, и той, както казва, като GPS не могат да се ориентират. Безспорно доказано влиянието и на така начин прослути GSM-и. Доказано влиянието на високоволтовите електропроводи върху пчелите, тяхната дезориентация. Да. Комплексни са факторите, които влияят върху това явление, и за това човечеството, и няма международна институция в момента в света, която не се занимава с този проблем. Кои това работят показ... най-много? Предполагам, Америка? Не! Няма световна международна организация, която да не обръща внимание на това. Въпросът е ние къде сме. Вярно ли, че са, четох, може да е конспирация, че са изстрелали пчели в космоса? Не, безспорно, качване са пчели в космоса. Говоря като за изследователски цели. Данните не са официално публикувани, но безспорно има данни, че са качвани, изследвани са. Там по-скоро са изследвани по отношение на някои други неща. Примерно едно, което ние знаем безспорно, това е случая с Чернобил, че в меда, който в кошниц, който се бъде близо до Чернобил, няма радиоактивност. Тоест пчелата като уникално същество, консумирайки прашец, най-вече чрез прашеца. Тоест тя консумира радиоактивен прашец. Тя купшива и не принася в някаква степен, говоря в по-широк смисъл, но тя принася, така доказано, за тежките метали. Пчелата ги със своя организъм ги освоява, не ги остава в меда. Т.е. в нейното поколение тя се мисли за бъдещето, излиза навънка и умира вследствие на всички тези натравения. Уникално същество. Няма друго в него. В САТ работят поне 7-8 университета на много високо ниво и Нобелови лауреати. Аз имах удоволствие преди 7-8 години да работя с двама Нобелови лауреати по подобен проблем, които не са пчелари, а физико-химици. Уникални неща. Просто ние... Вижте, и религиите занимават. Основните религиозни книги има специални глави в... Тоест, пчелния мед и пчелата не от вчера, а самия факт, който ви опитахте, ако ние в някаква степен считаме официално, че около 100 000 години възникнал човека, по последните данни пчелата функционира 25 милиона, а още по-нови данни говорят за 100 милиона години функционира пчелата. Уникално. Тоест... Че или е имало преди още Джурасик парк? Сигурно. Те са на 65 милиона. И 100 милиона в момента се говоря, че са пчелите. Но доказано, че са преди човека възникнали. Поне това, дали преди Джурасик парк, не знам, но преди човека със сигурност. Аз поне се интересувам от история. Бях чел, че в някаква пещера в Испания има изображение на жени, които събират мед на 12 000 години. Това е първият доказан артефакт в Европа, в една пещера, Панука, ако не ме лъжи паметта, в Испания, едни жени, които на стената са изобразени, че събират мед от дървета. Традиционен метод за събиране на пчелни продукти, познат. Между другото и до ден днешен в Африка се ползва нещо подобно. Така събират от евкалипт, качват се с едни мачетели. В Discovery има достатъчно филми по този повод. Да. Въпросът е какво се случва наистина с опрашителите и насекомите и пчелите. Не е мит и, за съжаление, нещата не върват добре. А защо като че ли е изпаднала в някаква безтегловност тая тема?
Ако е толкова важна, защо не се говори ежедневно за нея? Да се не, говори тревога. Се. Някак си качили в България, не усещаме, че се говори по това. Вижте, дори в последния мандат на Обама, Мишел Обама беше избрана за председател на съвета за опазване на опрашителите. Кметът на Нью-Йорк разреши в градския Централ парк да се сложат чили. Тоест нещата в света върват много напред. Ние малко гледаме негативно и малко гледаме неглижираме проблемите. Да. Не искам сега да фърлям обвинения, но това, което в щатите говорят и пишат, те говорят за така наречените вече пустини, да ги речем. Това са огромни масиви от монокултури, които дори те считат, че са един от големите проблеми за изчезването, за проблемите на пчелите. Примерно, представете на един блок от 100 000 декара с чоглед, какви пчели, какви 5 лева. Тоест, и въвеждането на монокултури. Тя лети някак. Няма, тя лети километри и половина. Тоест, един от проблемите, примахване на местообитанията, то само на пчелите, пръсканията за сега са най-така на полезрението на хората. Пестицидите, да. Пестициди, инсектициди, но в крайна сметка има дължатото изследване, че и там има райони, в които не се ползват пестициди, инсектициди и пак изчезват пчелите. Това по-скоро притеснява огромната част от футурологите и специалистите, тези, които движат нещата в света. Не случайно ООН не се занимава световно, просто нещата са много сериозни. У нас... Коронавируса от този аспект е детска играчка. Ако ние дори екстраполираме скоростта на коронавирус, тя е много по-малко от това, което се случва при пчелите. Да. И обема, който се случва, и негативите, които може да донесат. Това е... Вижте, в щатите бяха стигнали до 80% смъртност на пчелните колонии. Там обществото, вижте, там обществото подготвено за това и цялото общество реагира, а не тесно стеснително пчеларите или земеделците. Цялото общество го издигнало като проблем в Англия. Това е проблема в Европа, не е издигнато, тъй като се счита част от някаква селско-стопанска политика. Да, опрашването води до повишаване на добивите от земеделски култури, но не е само това. То касае наистина проблема с изхранването. Но да говорим, че насекомите лишават проблема с изхранването от гледна точка осигуряването на протеини. Да. Тоест, ето ви един пример. Тъй като ние, след като сте ходили преди толкова години, ми вие сте спомнете, преди 30-40 години България представляваше един цветен килим от детелина, люцерна, протеинови. Тоест, всичко това даваше естествени места за хранение на пчелите, осигуряване медоносна растителност и паша. Те са част от този оборот на човечеството. Тоест, искате да кажете, че едно пчелата да събира мед от място, където има 1400 растителни вида, а друга, да речем, от едно безкрайно поле слънчоглед. И вие кой ще си купите? Той е с повечето видове. Да. Тук наскоро, даже и с нощ имах един кадър, аз винаги никога не говоря за качество на пчелните продукти, а говоря за полезността на пчелните продукти. Тоест и двата продукта са качествени, но един е по-полезен. Тоест полезността на особено на пчелния мед е съдържанието на пчелен прашец. Колкото повече съцветия посетила пчелата, медоносната и пък и другия, и той се събере като нектар, толкова по-добре за организма. Тук биолозите могат да ги поканите да ви го обяснят по-подробно. Да. Как е точно този ефект? Мисля, че не е това. Въпросът е, че това, което казвате. Защо се случва и как се случва и къде е България? А къде е България? Вижте, много интересно, аз така и аз като някои такива политици направих опорки за днескашното предаване за историята, тъй като считах, че там се насочим, но оказа се, че още от, как да ви кажа, нещата с пчеларството стоят много по-сериозно и когато юристите учат източници на правото, те основно учат римско право. Оказва се, че преди да започнат източници на римско право, имало източници на пчеларството. В един трактат, още някъде 50-100 година преди новата ера, един виден римски философ е написал един трактат за земеделието, в който има специална глава за пчеларство. Тоест, нещата още в древността, пък да не говорим за Египет, мумиите и тем, които са общо известни факти, но говорим като отношение като към този, към това нещо, още вижте Римската империя. И от тук сблъскването на римляните с нещата, траките също доста добре са познавали пчеларството и разбира се доказаните факти за идването на прабългарите, които са донесли своя собствена технология за дивите пчели. Те са събирали метод дивите пчели. И срещането на тези три сблъсъка на България и наличието на втората по богатство растителност, многообразие в света след Русия давало това, което насякъде пише. Какъв смисъл втората по богатство? Еми,
Второ, значи, доказано е, че преди около 20 години изследвания Русия първа с около 6100 растения, България втора с около 400-800 растителни вида. Това е богатство на биоразнообразието. Такова биоразнообразие у нас? Да. Бившият министър Валерий Цветанов ми подели една книга, в която са правили такива изследвания. И затова България е търгувала и във всички анали, исторически, включително... Абсолютно. Мед, восък, едно от първите. Восък, да. Значи, ние винаги сме търгували. Уян Екзърх, дори в нашата история, има такива... Тъй като вие сте историк, но една от идеите, която Борис покръсва българите, идва и християнството, което има специална глава в Библията по отношение на меда и пчелните продукти. Защото и в Корана има. И в Корана има много повече, там има по-голяма, има сура, която се казва точно така. И не случайно Исляма и Близки изток е един от големите потребители на мед. И по отношение на тяхна философия и начин на живот, меда се счита като еманация. Вижте, Шикер Байрам, нали? Да. Ние също имаме, християнство също има достатъчно заслуги. Вижте хората, които ползват да ти тече по мед и масло. Исторически в Библията пише по мед и мляко в книгата за съдите. Да. Но това показва, че нещата с пчелите са много-много преди, както казват и хората. Да. За съжаление, ако нас не няма пчели, може би ще има, но не направим така, че хората да направим така пчели да няма. Така да направим, че нас да не няма. Нещата са много това, което казах. България търгувала, била известна с Дубровник, с Венеция. Вижте, в историята има един, може би е мит, че Александър Велики е докаран в Златен ковчег, който се оказа, че бил мед и тем подобно. Но по-интересно от това, което вие като история, че оказва се, че по време на Османската империя българите си плащали дори натуралния данък с мед и восък. Най-високо в града. Изключително ценени. Българина е бил много добър технолог в пчеларството. Когато аз започнах да се занимавам, срещнах едни данни преди 1989 година, забележете, 0,2% от територията на света е България, а произвеждал 1,2% от меда в света. От 0,2%? 1,2%. Да. Това е много. И българският мед е бил изключително търсен и то като полифлорен, т.е. многоцветен. Заради новите билки и цветя. Така. А вие ни стигнали до там, че в момента в нашите народни паркове е забранено пчеларство, изключение на странче, но казахме, че сме историческо предаване. Винаги българина се отнасял с изключително внимание и е ценял пчеларите. Самия факт, че 1989 година ни заварва с около 100 000 пчелари, показва и преди Втората световна война, едни от първите дружества, организирани земеделски, именно пчеларското 1100. Ние само миналата година навършихме 130 години на 1896 година създадено първото пчеларско дружество, преди да има други организирани неща в България. Да. То просто е еманация на човешката организация. Не случайно ви го казахте. Организация, т.е. организирането на пчелите кара хората и те да се организират по същия начин. Да. А какъв съвет ще дадете на държавните институции, на нас като общество, на нас медиите? Как да се отнесем към този проблем? И като сега, знаеш, какво ми прави впечатление? Изниква някакъв коронавирус в Китай. Извинявайте, 70% от вирусите са коронавируси. Но медиите си харесаха, защото звучи страшно ли, коронавирус. А това е формата на вируса. И всички пишат. А ето един истински проблем, за който не се говори. А пък казвам, това е общо човешки проблем и световен проблем. Ние по някакъв начин трябва да се впишем в процесите, които върват в света. Прекалено стеснително, казва го, гледаме на този проблем в България и от гледна точка артикулиране изобщо на държавната политика в земеделието. Тъй като все пак пчеларството, като те се смисъл, остава в ОСП, нали? И закон за пчелар. Тоест, това ниво, проблема на пчеларството и проблемите на опрашителите, на скоро трябва да се издигнат на друго ниво. Това е ниво единствено Министерския съвет. Т.е. трябва да има общо държавна и общо национална политика. Там трябва да се включи Министерството на екология. И аз ви питам Министерството на екология, тях не ги ли интересува, случаи изчезват пчелите. Не можем само да разчитаме на Министерството на земеделието да решава проблемите априори. Абсурд. То не му е работа, а и няма тези възможности. Тоест, ако това не се издигне на национално ниво, както в Англия, както други държави, няма да стане. Нищо не пречи, господин Петров. Много пъти ме наричат и тук, може би, да не каже някой, че ви права някакъв такъв реверанс в друг смисъл, но винаги са ми казвали, че не можело да се прави, защото не можело в Европа. И аз ви питам, ами вчера Словения, като забрани регистрация на исламски възповедания в Словения, Европа пречи ли? Нищо не пречи, ако искаме да помагаме на пчелите.
Нищо не ни пречи. Европа не ни пречи. Даже може, би трябвало да се впишем. А ние можем да се впишем, а не се вписваме даже и това, което можем. Това е проблемът. Добре. Финален въпрос. Това е малко странен, но според мен за човек като вас е основен. Какво е меда, господин Илиев? Меда е всичко. Понеже днес се зачекнахме за Корана. Мохамед, както казваме, първи апетерапевт, който препоръчва меда за, като панацея на всички лекарства. Не коментирам специалистите, лекари, които. Просто меда и храна и лекарство. Добре, благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря. Надявам се скоро да имаме пак повод да се видим. И аз ви благодаря. Дай Боже да се видим. Уважаеми зрители, наричат февруари месецът на Лески. Наричат го така заради това, че той е обесен точно през февруари. Не знам защо, но ние българите почитаме повече смъртта, бесилото, така да се каже, а не животът и идеите на този гений на българската революция. Сега при мен е един историк, писател и журналист, чието гостуване тук и фактите и хипотезите, които той предлага за нашата история и нашите герои, винаги предизвикват бурни дискусии. На всички, които обичат да спорят с него, им пожелавам да имат неговата жар, с която той говори за българската история. И така при мен е Иван Тренев. Добре дошъл, господин Тренев. Благодаря. Предстои ни, може би, най-сложният разговор. Да. Разговора за българската национална икона Васил Левски. Кой е Васил Левски, господин Тренев? Ако мога първо обаче да започна с едно послание от нашите стари деди. По-скоро го пише във всички аврамови религии. Това е юдизъм, християнство, будизъм, ислям. Това го казва и Орфей, който е бил на нашите земи. Ние сме негови наследници. Той казва: боговете са безсмъртни хора. Хората са смъртни богове. Няма по-голямо доказателство от това послание и за нашите духовни водачи, Раковски, Левски и Ботев, които аз би ги нарекал духовната троица на България. И по-специално за Левски. В това послание се състои и това кой е Левски. Повече от 140 години след освобождението и смъртта на Левски, и чужди, и част от наши се страхуват от титаничната същност на Левски. И затова го държат и отзад. Не го държат отпред да го гледат, защото очите на Левски ги изпепеляват. Изпепеляват ги, както казва, и тук ще цитирам Стоян Зимов. Левски имаше очи на магиосник и тяло на атлет. Ние се чувстваме и гузни, част от българите, защото 140 години ние предаваме, бих казал, Левски с това, че идеите и завета му, които той ни оставя, всъщност се отдалечаваме все повече. Ще цитирам Велислава Дърва, преди да започнем с малко известни и неизвестни факти за Левски, които искам да споменем днес в предаването. Велислава Дърва казва, и съм много съгласен с нея, може би тя е един от малкото наистина вникнали изследователи на делото на Левски и на същността му. А и тя е чист човек. Много чист. За да разберат българите кой е Левски, те първо трябва да се отърват от всички негативни енергии, да бъдат чисти със себе си, с помислите си. Разбира се, трябва да има и висок интелект човек, за да може да разбере каква титанична личност е Левски. Защото човек без образование или без съставан на мисленето, или на който няма висока ерудираност, нравственост, тогава Левски за него ще бъде не повече от това, което е самия той. Велислава Дърва казва: Левски е триединен. Монах, държавник и революционер. Махнем ли едно от тези три неща, ние можем да говорим за Уилям Уолъс, за Иван Сусанин, за Петър Велики, ако искате, и за други големи личности в световната история, но не и за Левски. Левски, да, ако позволите да кажа, тъй като имах възможност и голямото щастие, това е веднъж живота, да познавам и да посетя Мерсия Макдърмот, британската писателка, която дълги години прави велики неща за Левски. Живя в България. Да. Ами за младото поколение в момента Мерсия Макдърмот не значи нищо, не я познават. За моето младо поколение значише много. Тя мисля, постоянно гостуваше във всяка неделя при господин Кеворкян. Точно така. Това беше най-известен изследовател на Левски. И още повече, че идваше от Западна Европа. Точно така.
За първи път нейното издание на Апостола на свободата се публикува в Лондон, между другото. Когато хората и аристокрацията в Лондон чете тази книга, казват, такъв човек ето, не може да съществува. Тази снимка. Ето ме, това е българското издание. Да. Ето на 92 години, вижте отзад българските... Първо тя е облечена в български носи, част от български, дрехите са и български носи. Всичко е в български шевици, килимчета, всичко, което е успяла да вземе от България, стои в нейния апартамент. Откъде е тази любов към България, не? Тя казваше и се смееше, когато я попитах това нещо. Тя каза, може би в предишен живот съм била българка. Това ми каза на мен. Но и каза още нещо. Като Левски, друг световната история, аз не познавам като изследовател и историк. Защо тя казва това нещо? Тя не е случайен човек. Тя не е била така привързана просто така. Тя говори 7 или 8 езика, включително е говорила османо-турски. Имала възможност да влежа в архивите. Левски... Какво не знаем за Левски? Точно така. Ако позволите да покажем... Според тебе, разбира се. Да, не само според мен. Да. Това ще се докаже. Аз правя всички опити да пътувам в чужбина, да давам с тази година, да имам тази възможност. И да отида първо през Лондон и след това в други градове в Западна Европа, където ще... се опитам да взема архивите, които стоят там за Левски. Нека да покажем първата снимка. Снимките, да? Да. Да. Преди около година се намери една... Най-накрая имахме възможност да погледнем в почти цял разседнал бюст. Ето го, Васил Левски. Тази снимка беше дадена от османо-турските архиви на българските изследователи и историци. Нека да държат колегите, да. За да гледат хубаво хората. Това е Левски, но не на 35. Това е голямата заблуда в момента на българските изследователи, може би някои историци. Това е младият Левски. Левски на 24-25 години. Когато прави тази снимка в едно турско ателие на остров Халки... Тоест снимката е правена в Турция? Абсолютно в Турция е правена. След малко ще видим и отзад какво пише на нея. Да. Но нека да стои тази снимка. Да. Българите могат да я видят в интернет. Ще забележите как лицето му е още слабо, загладене. Той е просто младо момче, няма бръчки. Виждате, че е и по-слаб. Васил Левски е поканен 1861 година, началото на март, 2-3 март, да отиде в Бурса и в Истанбул. И по-специално остров Халки, който в момента е квартал на Истанбул, в къщата на Иванчо Хаджи Пенчович. Не кой да е, Иванчо Хаджи Пенчович. Тогавашния председател на Държавния съвет и много богат българин. Имаш къща и в Русе, и в Турция, Османската да. Империя. Да. Там Левски му гостува и Иванчо Хаджи Пенчович, като негов гарант, го посвещава... Това е същия, който после участва в процес срещу него. В процес срещу него, но той не е и толкова негативна личност, колкото в момента ние смятаме. Тоест, те са имали отношения и преди процеса. Имали са много преди това отношения, участват и в Млада Италия заедно, една тайна организация, и тайния Централен български комитет, но затова малко по-късно. Да. Иванчо Хаджи Пенчович го посвещава в учението на карбонарите. Както ви казах и предните предавания, Българското национално освободително движение не е самобитно читалищно движение с цялото си уважение, защото читалищата са средищата, които ние сме оцелели като българи. Те са, нашето освободително движение е взело идеите и преемствеността на тези тайни общества от Италия, Франция. Да, Млада Италия, млада Италия, Млада Франция, да. Млада Турция, която по-късно също става Млада България. Там Левски е посветен като масон. Казвам го абсолютно истинно, без да искам да обидя по никакъв начин. Това е спорна начин. Тема. За хората може да е спорна тема, но архив има при не кой да е, при доктор Касабов, Иван Касабов, дясната ръка на Раковски. Левски е посветен началото на август. Само да обясня, че в този период масоните са играли революционна по-скоро точно роля. Точно така. Революционното движение се ръководи от масонските организации, от карбонарските. Особено те са две организации. Европа, да, Западна Европа. Ние взимаме всичко там. Левски е посветен в ложата, смесената ложа Ориент-Исток, така се казва. Там е имало италианци, забележете, италианци задължително. Между тях е имало такива, които следят какво се случва в ложите и в национално-освободителните борби за в бъдеще. Между тях е имало харвати, сърби, гърци, османци, турци, младотурците, така наречените по-късно, и българи. Българите какво правят? Виждат, че Левски вече е завършена личност.
Той докато е учил и при Вуйчо си, и след това и в класните училища, и че вече е и преподавал, той е успял да се образова до такава степен, че е говорил и старинни езици. Малко известен факт. Левски е говорил латински, е писал. Изучавал го е. Левски включително изучавал санскрит, защото той приема идеите на Раковски и за происход на българите. И изобщо за български език. Левски говори френски. Ползва френски добре. Матей Преображенски и Миткалото също е говорил 7 или 8. Има ли някакви доказателства за това? Има как. Пак казвам, да се отиде в, на остров Халки, в музея на Иван Хаджипен. Той не е музей в момента, но мисля, че е нещо свързано с посолство, ако не се лъжа. И в, естествено в османските архиви, и сега ще ви кажа и къде друга да има архиви в Англия. Но Левски, като виден представител, високо образован, завършена личност вече, смирен, честен, забележете, честен, той винаги е бил честен, безкористен, българите решават да го изпратят в Италия, в Венеция, пардон, за да могат да направят една организация, чрез която да съберат пари за оръжия. Каква е тази организация? Избират го като честен човек и като свещенослужещ да отиде при други представители на карбонарите в Венеция и при една голяма корпорация в Венеция. Тази корпорация, между другото, част от старата корабостроителница на тази корпорация в момента е музей в Венеция. Може да се отиде и там също има архив. И там има един архив, който пише Васил Кунчев, 1860-та. Мисля, че е посетил първа... корпорацията. Не само ме посещал, там има и негови снимки. 1861-2060-та. 200 години този архив е затворен. Папката не е тънка. Дебела папка, свързана с Българското национално освободително движение и Левски. Левски е изпратен с... Да, точно така. Коя е била конкретната задача? Конкретната задача е нашите българи го изпращат да при един представител, секретар на Алфред Нобел. Не на кой да е, на Алфред Нобел. Защото тази корабостроителница... Алфред Нобел е човекът, създал Нобеловата награда, който е бил изключително богат човек. И Барута, да. Създателя Барута. Да. През това време малко и известно вадил е, вадил петрол в Азербайджан и така нататък. Така в Баку да. Вече петрол и барут се да. Вади и се да. Съставя. Алфред Нобел е заръчал на представителя на Алфред Нобел, този мъж. Аз му имах името и ще го намеря, за да, да. Съм конкретен, не говоря голословно. Да се запознае с Левски. Те вече са се свързали по тайните общества, през тайните общества. И Левски трябва да успее да направи тази сделка чрез този представител. Каква е сделката? Да закупат два кораба? Да закупат един вапор кораб, да, да, търговски, чрез който да могат да го изплащат чрез търговия нашите българи, революционери, който да пътува от Истанбул през Бургас, Варна, да стига тоест, до Одеса. Тоест, обяснено простичко, нашата революционна кораб. Организация да създаде търговска организация, от която да изкарва пари, пари за своята дейност. Точно така, благодаря ви. Да. И от тази дейност, която ще изкарва от търговската дейност пари, тези пари ще отидат за културно-просветното движение, за революционното движение и за борбата с, в църковната независимост. Независимост. Да. За съжаление, това нещо не се получава по този начин, по който трябва, пак поради предателства. И от двете страни, от българската и италианска. Ти имаш много интересна теза, която аз намирам, не знам дали е вярна, но много хора спорят, че Левски е ходил в Англия. Не само в Англия, сега ще довърша. От Италия той отива и се запознава с една българка македонка, чийто мъж е един британски лорд, който е представител и пак съдружник на Алфред Нобел на кралица Виктория. Да. Взимат го Левски и го вкарват некъде... Го приемат, да? Приемат го в, и го докарват в Манчестър. Град Манчестър. Там Левски се запознава с цялото военно действие на карбонарите и изобщо на революционната организация на Западна Европа. Там са най-големите лордове. Там са най-големите италиански революционери. Добре, това как не се обясняваш, че това е шега. Факт, че Левски е бил в Англия, пропуснат от нашата официална история? Вижте, това е същото като да ме питат по някои хора, защо
официално 681 е създадена българската държава, като има писмени доказателства за още 500-та година с битки срещу империя. За 635-та със сигурност. Да. Да, и още първи век. Да. Още първи век. Свети Андрей Първозванни, да, не само според именика, да. Свети Андрей Първозванни, който първи след Христос идва и на Черноморието покръства българите. После отива Крим в Стара Велика България, където е Фанагория. Така че ние сме първообраза и първоприемниците на християнството. Но това нещо да. В Несебър създава първите християнски общини. Да се върнем на Васил Левски. Андрей Първозванни. Да се върнем на Васил Левски. Каква Васил Левски, е била според тебе неговата задача в Англия? Да. Да, вече неговата задача се преустановява. Задачата му за революция. Там той се запознава с големите революционери, приема техните идеи, изпращат го през Лондон, за да си отиде. Това става 5-6 декември 1861 година. И там подаряват и тефтерчето Agenda на една немска фирма, която се издава само в Лондон. Забележете, няма как във Влашко Левски да си вземе това тефтерче. През Виена с кораб... Предвид, че прословутото тефтерче Agenda, на Левски, точно така. Което се казва Agenda, нали, тефтер, точно така. Английско. Английско, точно така. Там даже записва една латинска рецепта, с която се лекува. Не. Точно, там той получава това тефтерче. Връща се с кораб през Влашко и началото на 1162 година е във Влашко. Включва се активно в революционното движение и в легията на Раковски. Най-големия елит военен на България тогава. Както ви казах, Раковски подготвя над 8000 души армия. С всички военни действия, които и организации, и тогавашни така учения, които са били на мода за онова време. Включително ги е учил на френски, на руски, на италиански. Как да се къпат, ако искате, да се бръснат, как да ползват лъжици, вилици, фехтовка задължително. Всеки от тях е учил тези езици. Левски също е говорил, както ви казах, всички балкански езици, включително турски е говорил перфектно. И пристига не кой да е, титанът на италианското революционно движение и просветно естествено и изобщо в цяла Европа, Джузепе Гарибалди, който е приятел с Раковски, пак го казвам. Това не е шега работа. Гарибалди идва и почва да учи нашите българи, преподава урок по военно дело. И не само урок по военно дело. Той подкрепя през цялото време българската емиграция. По-късно ще видим през 1869-та, тук ще отворя една скоба, е изпратен отново от Тайния Централен Български комитет и Млада България, естествено. Доктор Касабов участва вътре. Знаеш, че не остават около 10 минути само. Да. Ще приключим. Да. Да. Е изпратен на Теофан Райнов през 1169-та в Женева, Лондон и Италия. Да се срещне с Херцен, Бакунин и Мацини. Мацини убеждава българите, че ще направи всичко възможно да им помогне. А пък Бакунин казва, аз ще направя всичко възможно по силите си, френското и английското правителство и италианското, да могат да се застъпат за освобождението на България. Виждате ли какви световни контакти са имали нашите революционери? Не може да ги изкарваме като някакви така дошли от до вчера с кравичките, с козичките, изведнъж излезнали да правят революция. Това е почти невъзможно според мен. А аз друг въпрос съм си задавал. Ако един човек е тръгнал така от село, учил е в тия училища, които ние тогава сме разполагали, как той ще се сети да създаде такава почти перфектна революционна организация, каквато е създал Левски, остави ли революционните комитети? Ми неговата тайна полиция? Това е орган, да, който опитват се в момент. И до ден днешен може да служи като помагало за създаване на контрразнователна дейност. Благодаря. Неговата контрразнователна дейност, по нея се учат и западни държави, и нашата контрразнователна дейност. Идеята ми, че това трябва да е човек е така. С умение, с друг път, с друг тип мислене. Това на село не може да се научи. Абсолютно. Без да обиждам българското село. Не, никой не обижда. Нашата контрразнователна дейност, която Левски прави на вътрешната революционна организация, тайната полиция, която той прави, лозинките, маскирането, защото той е дал много пари за бради, мустаци, той е първия шпионин, който се маскира. Не е вярно, че искам да го кажа това нещо. Не е вярно, че османската полиция, която е била високо оборудвана с всички възможни тогавашни начини на така действия за хващане на шпиони и на разбойници. Въпреки, че те са били много образовани. Не е вярно, че те
са следели Левски през цялото време. Да, следен е, но никой не е знаел кой е, защото контраразузнаването на Левски и на Теофан Райнов, който казвам, че е може би най-великият шпионен на България, е било на световно ниво. И тук аз ще кажа, че Иванчо Хаджипенчович прави проформа, ще го повторя, с Теофан Райнов, доктор Манол Иванов, доктор Миркович и Марко Балабанов стават проформа турски агенти. Благодарение на това нещо, те финансират първата обиколка на Левски през 69-та година, като крадат пари от Османската пощи. А пък през това време те спасяват стотици български революционери. Без Али Паша, великия везир, тогава да знае, че те работят на двойно разузнаване, а не работят за Османската империя. Левски е първият мъж в света и в Европа, който прави първия клуб в Войнягово между революционния му комитет, против насилие на жени, деца, против псуване, убийства. Да, това е така. Между другото, това съм чел някъде. Да. 1167, ако не се лъжа. Да не го объркам. Откъде е тази широка култура от този човек? Висока култура, пак ви казвам, той не е бил само в Лондон и в Виена е бил. Като ренесансова личност. Такива личности, ще се повторя, се раждат на 1000 години веднъж. Англичаните и английската кралица въвежда равноправие за жените чак 60-те години на 20 век. Виждате ли колко години? Може ли, ако може колегите да ми покажа снимката с Алей де Гевара, дъщерята на Че Гевара, на предварителната ми среща... Това е на края на видеопокритието. Да, ако има възможност, да. На предварителната ми среща я попитах госпожо Гевара като дъщеря на Че Гевара, големия революционер. Ти си се виждал с дъщерята на Че Гевара. Да, тя беше тук някой ден. Да. Предварителната среща. Истина ли е, че Левски е бил кумир на Че Гевара? И тя казва да. Когато го прострелват в курката му, е тук снимката, простреляна, кървава. Снимката му от 1170-71 година. Да. Че Гевара носил снимка Че Гевара, на Левски. Че Гевара е носил снимка на Левски, бил е в България няколко пъти, даже е куб на български генерали. Ето е Алей де Гевара. Когато обаче сега ще видим и след малко ще видим като малка с Фидел Кастро и с Че Гевара. Нека покажем като малко. Това са доказателства. Да. Аз искам тук и да добавя още няколко неща. Левски се е занимавал с икебана. Ето е тук като малка, ето е малка. Твоята приятелка. Да. Левски се е занимавал с икебана. Можете да си представите, че за да се занимава с едно такова древно изкуство, източно изкуство, той трябва да има висок интелект. С икебана, да подрежда цветя, да аранжира. Също така той, когато е учил учениците си в комитетите в Войнягово, той ги е учил на четмо, писмо, вероучение и въвежда най-старото бойно изкуство българското, заедно с отец Силвестър, бой с тояги, с които те да се защитават от тогавашните такива... Черкези. Черкезите, извинявам се. А пък също време Левски въвежда и не какво да е, хълките. Той прави първата физкултурна школа там, господин Петров. Това съм учел, да. Първата физкултурна школа. Да. И затова Левски носи името на спортната академия. Той прави прескок с дълъг скок, овчарски скок. Турците, когато са го преследвали неведнъж, той е през зидовете правил овчарски скок и те са казвали, той е демон. Той е демон. Не имаш такъв сериал Демона на империята. Те правят копия. Добре, понеже имаме... Господин Тренев, имаме около 2 минути до финала. Нека покажете снимката, ако може, на камерата. Ще покажа тази снимка, ти държеше да я покажа. Да. Ето е един архив, който се намери го до кофите. Тоне Крайчов. Как до кофите? Еми до кофите, това е нашата история. Е, така се намира, за съжаление. Тоне Крайчов, който кой е... Кой е Тоне Крайчов? Кой е мъжът във военна униформа? Е един от комитетските дейци около Тетевен. Той е присъствал на разпитите на Левски, после е в Диарбекир заточеник. И той казва как благодарение на това, че има един чорбаджия Станил Врабевски и по негова идея праща Димитър Общи да направи Арабако-Нашкия проход, обир. Благодарение на този обир и на предателството на Каравелов и на жена му, защото Каравелов предава Левски, без него разрешение се прави този обир, Левски е хванат. И много е жалко, че гроба на Левски, ние 140 години не го знаем къде, и се беше унищожен от част от предатели археолози, които служат на разузнаването на съветските служби.
Унищожават и обругават Левски. В същото време пишат против Николай Хайтов. Защото доказателства за това има. 100% че Левски е бил там, на Света Петка Самарджийска. Имаш преди църквичката до Цун. Точно така. А гробът на Димитър Общ и главата на Бенковски се намира в едно параклище под земята, там на болница Сердика до Министерството на земеделието. Ето това никой не го знае. Всички го бъркат. И ако имаме още една минута... Една минутка. Направено обобщение. Нека... Да. Тъй като аз съм горд българин и винаги ще го заявявам, защото титанични личности, като тези тримата, Раковски, Левски и Ботев, не са се раждали и няма да се родат в друга нация. Левски казва, ще завърша с една него, два негови цитата. Първият е, когато спори Феникьой с един гръкоман, малко известен цитат, и той му казва, баща ти не се знае дали е българин. И Левски казва, знам, че съм чист българин, и го хваща за ревера. Знам, че съм чист българин, защото като чуя българското име, като помена българското име, сърцето ми тупка и съвестта ми казва, умри за българина. И последните думи на апостола, на свободата пред бесилото, някои други думи. Той не се е изповядал, няма защо. Ще го цитирам за да, от уважение към Левски. Пред свещеник. Отче, това е преди обесването. Преди обесването. Нищо няма, що да кажа, защото никога не съм убил и никого не съм ограбил за лична полза. Ако служенето на народа е грях, то не искам прошка и от Бога. И последното, Жорж Норижан, италянецът. Най-блестящият камък върху диамантената огърлица на българската и европейска национална гордост. Жорж Норижан за Васил Левски. Благодаря ти за това, господи. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно в 16:30, когато ще започне отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.